Здравейте, хора! Аз съм Алекс, както всички знаете. И в днешното видео ще реагирам на драмата, която се случи между Лили Аначкова и Линшо. Ако искате още такива подобни видеа, може да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате известия, когато кача ново видео. Също така може да щупите лайк бутона и може да ми пишете на какво да снимам и също така не ще защита Линшо, защото тя е моята любимка и може би е права, не знам, но нека да разберем заедно. И ви предлагам да започваме направо и пускаме сега видеото. Аз мислех да остана без коментар по тази тема, само че напоследък ми се налага да трия прекалено много коментари за сезон 2 на Русалки, защо няма да участвам, какво е станало между мен и Лили. Затова реших честно да си седна и да си ви отговоря на всичко, което мога. Добре, хора, както чухме от Лина, нека да видим какво е станало между Лили и Линшо и защо няма да участва в Русалки. Нека да разберем. Айде! Вместо да блокирам имена от коментарите ми, да започнем с любимия ви въпрос. Ще участвам ли в сезон 2 на Русалки? Тъй като цялото минало лято съм го промотирала сезон 2 и съм обещавала, че ще участвам. До последно бях убедена, че ще съм включена в проекта, но за най-голямо съжаление бях изключена. Причината, която ми беше дадена за моето изключване е, че не участвах. Нека, хора, спряхме точно докато каже причината. Искам да ви кажа нещо. Според мен, пишете долу в коментарите коя е по-любима на вас, Линшо или Лили. Пишете долу в коментарите. А на мен ми е Лина, разбира се, но нека да видим каква е причината. На Боби сериала Вампирите от Норич, не знам дали... Боби, това е един с черна коса, каличка, като ергенът прилича точно. Гледали? За този сериал бях обещала на Боби, че ще му помогна, че ще участвам, с обработването ще помагам. И когато бях повикана в определен час за снимки, всичките ми сцени тогава бяха с Лили, но Лили я нямаше. Тогава около 3 часа съм седяла да я чакам да се върне. По-късно... Значи Лина е седяла 3 часа да чака Лили, но не знам какво е станало. Нека сега да разберем. Разбрах от сторито и че е била на някаква процедура. През това време аз снимах втора камера, помагах с осветлението, вкарах се в процеса много бързо. И когато Лили се върна, ми направиха огромен проблем, че съм спряла на тяхното парко място. И тогава просто си запалих колата и си тръгнах. Обясних на Боби ситуацията. Значи Лина е спряла на мястото на Лили, която Лили трябва да спре там колата и се скарали и тя просто си е тръгнала. Да. На другия ден и той се съгласи, че не е честно спрямо моето време и ми намери заместител още на следващия ден. И аз въпреки това съм обработила всеки един епизод на този сериал срещу сумата, която нормален едитър би взел за половината на един епизод. Да, това е измислената причина, която аз получих от Иван и Лили, като застават и казват. Значи това е била причината. Окей, нека да продължаваме. Не знам какво се е случило нататък. Просто не знам дали това видео ще стане 1 час, колкото стане, хора. Ако сте ми фенове, трябва да го изгледате задължително. Че съм несериозна, вместо просто да си ми кажа, че не ме харесват вече. За втория по-гаден въпрос, какво всъщност стана между мен и Лили? Много ми се иска да знаех отговора на този въпрос, но за най-огромно съжаление, дори аз не знам какво стана. С нея бяхме заедно. Значи и Лина не знае какво е станало, нека да разберем сега. За някакви глупости, обаче това е нещо, но не се прибирах с дни само и само да обработвам Русалките, дадох си 100% за нейния проект. Накрая на лятото почнахме леко да се спречкваме за някакви глупости, обаче това е нещо нормално за хора, които прекарват всяка една секунда заедно. Няма как да се разбирате за всичко, особено под всичкото напрежение с всичките хора, които разчитаха на нас. И реално никога не сме се карали истински, никога не съм ми повишавала тон, никога не сме си крещяли. В редките случаи, в които имахме неразбирателства, аз винаги съм държала да си я дръпна след това настрани, да си кажа, че си я обичам и че сестрите понякога са така. Бях с нея до последно, до 30 септември. Чакай малко, значи Линшо и Лили са били доста големи приятелки, както разбирам от Лина.
Но все пак не може винаги да се разбирате точно така с приятелите си. Не може да сте заедно като... просто вие сте заедно, не може да се разбирате. Всеки път се карате за нещо, но не може да се разбирате. Така смисъл да сте един за друг, те са си били за един друг, но са се спречквали за някакви неща. Не знам и аз за какви са. Просто Лилина не ги споделява. Не мога да знам за какво са се скарвали по-малко. Това беше последния ни ангажимент за русалките. Беше една огромна фен среща. В момента, в който вече ни трябваха за русалки, тя просто спря да ме търси. Първите... Значи след фен срещата на русалки, както аз разбрах, и от тогава вече Лили не я търсила. Лили не е търсила Лина. Лили просто не знам какво... Не знам, нищо не знам. Сега ще разберем. 3 седмици на октомври аз още бях много наивна и въобще не го осъзнавах това нещо. Продължавах да... Хора, аз ще си кажа мнението, каквото искам за Лили, за Нишо и за каквото друго още се сетите. Не знам какво ли ще има тук, някакви други ще говорят или нищо не знам, така че нека да разберем. Пиша и да си звъня, но много рядко се чувахме и тя ми отговаряше много... Не знам, странно беше. И тогава усещах, че има нещо. Като тя не ме извика да се видиме за първи път след това. И това беше за да снимаме нейния следващ проект, Петък 13. И трябвах един ден там за снимки. Това беше първия път, в който се виждаме от около 2-3 седмици. И тогава, когато се видяхме, аз осъзнах, че тя вече не ме харесва. И се почувствах супер наивно, защото усетих, че тя държи някаква неприязън към мен от доста време. И нещо, което не знам дали е окей да споделям, но тя през първия сезон, през цялото време говореше зад гърба на Ева, страшно много. Казваше за нея само като приключат русалките и я разкарвам, не искам повече да я виждам никога. И след това се оказа, че аз бях Ева. Значи Лина е била Ева в русалки и Лили я е казала тази Ева, просто не я искам да я виждам, не я искам да я чувам, не я искам в живота ми. Каквото още се сетите и да, това беше просто. На снимките на драма беше много гадно. Тогава мисля, че си снимах едно видео, което си го снимах само за да си разкажа какво ми е на мен. И си ми седи на private от доста време, от декември. Ще ви пусна един отказ все пак, за да видите за каква гадничка. Нека да видим отказа на Лина. Нека да видим. Волка ставаше въпрос. Отвратително фейк хора. Хора, с които допреди месец съм била така човек, най-близката ми приятелка. Тя се е разревала ли бе? Мале. Всичко можех да й кажа, всичко й казвах, всичко й споделях. И тя не ме потърси, човек. Приключихме да снимаме русалки и тя не ме потърси. Никога повече, просто е така. Само за да снимаме някакви други неща, само по работа. И дори не ми каза защо. Дори не ми каза какво направих. Просто да разбирам, че Лина е била тогава много разстроена. Те са били така, в смисъл, така са били, смисъл, любов, разбирате ли? И просто не знам какво е станало. В смисъл, парково място. Защо да се карат 20 годишни хора за такива неща? Защо? Ние малките не се караме за такива неща. Боже, миличка. Нека да продължим. Да, малко ембересинг, ама... Спокойно ли беше в TikTok за първи път? Така беше малко... Лина... Не знам, неприятно беше да гледам сторитата на всичките ми приятели от сезон 1, които снимат и се забавляват и са всички заедно без мен. Не искам да ходите да пишете хейт на който и да е било. Не мисля, че някой заслужава хейт в тази ситуация. Аз все още си пазя русалките в сърцето и все още си го усещам като
моето бебче нещо, за което се грижих цялото минало лято и не искам да се провалят или нещо такова. Но това е абсолютно всичко от моята гледна точка. Имам чувството, че с Лили връзката ни беше толкова публична, че малко или много ви дължим някакво обяснение. Но ако искате наистина да разберете какво се случи между нас, мисля, че питате грешния човек. Аз до ден днешен нямам представа. Надявам се. Лина няма представа какво се е случило. Просто тя не може да ни каже. Разбирате ли? Тя просто не може да ни каже на нас какво се е случило между тях, защото и тя самата не знае. Разбирате ли хора? Разбирате ли за какво става въпрос? Разбирате, нали? Боже мали. С това видео коментарите да спрат и да можем просто да почнем да имаме малко по-позитивен възглед върху цялата тази ситуация. Гледайте си русалките, надявам се да сте се справили чудесно с сезон 2 и така. Само любов. Хей, Светокромния хей. О, не. Спокойно, Алекс, успокой се. Това е само една овца. Моля ти се, успокой се. Това е само една овца. Моля ти се, успокой. Това е овца. Успокой се. Огромният тормоз и всички лъжи, които се сипаха по моя адрес, аз пак ще направя това, което винаги съм правила и няма да пада на нивото да ви лъжа и манипулирам с цел гледания. Защото съм 100% сигурна, че вие интелигентните хора осъзнавате супер елементарната манипулация и колко е фейк и колко е нагласено всичко. Искам да ви задам един въпрос. Вие, когато имате личен проблем с ваш близък, качвате ли видеа в TikTok, в които лъжете и търсите внимание? И то точно една година по-късно, и то точно един ден преди да качим русалки. И след тази нейна постъпка, мисля, че всички си отговорите на въпроса защо вече не сме в добри отношения, какъв човек е тя и защо вече не участва в... Миличка, само да... Извинявай, че те спирам така внезапно, но като цяло Лина е много добър човек за разлика от теб. Ти не си добрия човек. За тези, които казват, че ти си най-добра, като цяло ти си една лигла. Просто ти си една лигла, разбираш ли? Лигла. Русалки. А на хората, които вярват на лъжите, хейтят ме и се влияят от манипулацията, искам да ви пожелая искрено никога на вас да не ви се случва да ви предадат и да ви забият нож по толкова лицемерен... Значи, мила, първо, Линчо не ти е забила нож. А ти заби, защото просто ти дигна скандал за един тъп, за един сериал, който дори ти си много гама в русалките, разбираш ли? Ти ставаш... Каква актриса си ти, бе? Каква? Никаква. Ти си една тиктокърка и просто не знам, защо толкова приличаш на някакъв, не знам, на какъв начин за внимание. Пожелавам ви да имате поне един истински приятел, като каста на русалки, с които сме много голямо семейство и се подкрепяме и обичаме. И също така, не забравяйте да гледате русалки тази вечер. Много ви обичам. Аз па не те обичам. Хей, аз мислех да остана без коментар. Хей! И каква лъжки? Тая, дай да видим какво. Първо ще слушаме нея и после аз ще реагирам, да не я спирам така внезапно. Тръгнали сме да даваме коментари, що така забрави, че има още 10 човека от каста да знаят истината и на бръщолеви толкова много лъжи ден преди русалки за някакви гледания майна. Наистина ли го направи това? Наистина ли заби поредния нож в гърба на Лили? Аз само това не мога да си обясна. Хубаво разказваш някакви съчинения, ама дай поне да са малко по-реалистични. Май, доколкото си спомням, миналата година целият TikTok хейтеше Лили Иван и ти беше човека, който лично на мен ми каза: не, Дари, не се занимавай, не дай да защитаваш, тя не иска. Май тази година иска, а? И междувременно, какво прави ти? Ако си забравила, ще ти припомна.
Хора, аз тази нищо няма да казвам за нея, после ще кажа мнението си, но тази аз не мога да гледам, за това си обръщам гръб към нея, разбирате ли? Толкова е гнусна, че няма да го казвам. Лили и обяснява как той било малко, тя си го била заслужавала. Как ще прави такива неща пред децата? Имайки предвид, че 90% от тия видеа си ги снимала лично ти. Oh yes, come on, baby. Наистина ли избълват толкова лъжи по адрес на Лили? Лили, която много добре знаеш, че никога от нейната уста и за най-злия човек не е излизала лоша дума и тя би му намерила... Не е излизала лоша дума, така ли? Така ли, мила? Добре, нека така да бъда, няма да те притеснявам. Поне едно положително качество. Защо забравяш частта, че ти се буташ само до хора, които в момента са вайрал? И в момента, в който им спре славата, има някой друг по-вайрал, ти си там. Ей така, като пчеличка. Що пропускаш частта, че миналата година, когато си дала душата за русалки, всъщност ти я даваше за себе си, тъй като Лили и Иван от теб искаха едно нещо, а ти правеше нещо съвсем различно. Слагаше себе си винаги на първа линия, за теб да има най-яки кадри, за теб да има най-готини едити и Лили дори това изтърпя. След всичко, което ти избълва по нейн адрес, аз държа да ти кажа, че това момиче задържа мълчание Не мога да гледам хора. Не мога. С цялото време и нито веднъж не си позволи да каже една обидна дума по твой адрес. Въпреки това, че ти настрои всичките си фен профилчета, въпреки това, че спукаха от тормоз, въпреки това, че ни заплашва лично нас, писана хора от каста ти, мила, да обясняваш как много лошо щяло да стане само името ти да се било чуло в сериала. Това защо ни го спомена или те да знам, може би някаква паралелна вселена се е случила? Наистина ли за пореден път за едни лайкове ти отново си готова да саботираш някой? Честно, ето имаш ги. Браво! Браво, Лина! Браво! Пък глупостите, които наговори за филма на Боби, това повече е черешката на тортата. Ама аз също бях поканена. Също му отказах и не участвах. Само, че това не мисля, че е повлияло на ролята ми в Русалки. Хора, няма да реагирам на тая. Направо отиваме към следващия човек. Ето хора, и сега човек. Капване на уст. Несигурност означава това. Погледа е толкова репетиран и изигран, защото целият каст на Русалки преминахме през един мини курс на актьорско майсторство. Повярвайте ми, това няма как да бъде истинска реакция. Това е нещо, което е репетирано, което е говорено, което е мислено. Клатенето на краката и поведението и интонацията й. Повярвайте ми, аз и Дари се правим на такива в сериала, когато трябва да се мазним на Лили и русалките. В този живот предателите са винаги... Ей, овца! Ти си една овца! Хора, всички овци... аз не мога повече... Не мога, разбирате ли? Около нас, деца, трябва да запомните нещо. Всеки един от вас ще срещне приятелка, приятел, любов, дори част от деца, бе! семейството. Всеки един човек може да те предаде. Когато държиш на един човек, ти няма как да му забиеш нож в гърба. Когато предадеш някой, не очаквай този някой после да не те премахне от живота си. Повярвайте ми, предателите са много... Хора, от тук нататък после ще казвам мнението си, като хората свършат. Нагли същества и те могат да играят жертвата, макар че те са виновни. Относно Лили, искам да кажа, че това е най-възпитания и скромен човек, който познавам. Повярвайте ми, аз не допускам много лесно хора до себе си. Много хора ме питат, какво правиш ти там, бе? Защо си с тия хора? Повярвайте ми, ако за вас Лили в социалните мрежи е малко по-лигава, повярвайте. Хора, току-що просто аз си дигнах кръвното, стана ми много жега, така, успокой се, Алекс, просто това е едно видео, няма да умреш, спокойно. Хора, разбирате ли, че толкова много аз не мога.
Хора, продължаваме, просто аз не знам какво да кажа. Това е най-възпитаният човек, който познава. Иван и Лили се съобразяват с 20 човека, огаждат на 20 човека, не дават пряка дума да се каже за този или за онзи. Това е истински екип. Вярвай ми, Лина, разбирам те, но много неща са се променили. Ако има нещо, сядаме на една маса и си го казваме 1, 2, 3. Това е най-хубаво, защото който играе зад кулиси. В 1, 2, 3, бе, ти знаеш къде се намираш, че викаш 1, 2, 3. Не ставаш трети клас, Никога не излиза на сцена. Което е деца, с този клип, тя иска да покаже, аз съм слаба. Аз не знам какво да направя, трябва да забия още един нож в гърба, за да привлека внимание към мен. Много ниска топка. Това не е професионално по никакъв начин. Това не е инфлуенсър, на който децата могат да поддържават, защото предателите винаги играят жертва. Но да знаете, никога не вярвайте на едни мили погледи, с които аз и Дари сме много добри в сериала, но пак забиваме нощ на русалките. Линшо, да знаеш, че няма лоша реклама. Независимо какво кажеш, какво направиш, няма лоша реклама. До вечера, 20 часа, Русалки, втори сезон, първи епизод. Ще бъде грандиозно. А след сериала ви очаква нещо още по-голямо. Целият екип толкова се е постарал. Ще бъде много яко, хора. Аз не мога да повярвам. Толкова много вложихме в този проект. Тези, които играят зад кулисни игри, никога не излизат. Хора, чао, аз си тръгвам. Аз не мога повече. Как хора? Аз не мога просто да гледам такива хора, които казват нещо за Лина. Разбирате ли? Те са просто едни кози. 800 профила на Лилия Начкова. Научете се, деца, не само деца, младежи, да четете хората. Очи, тяло, всичко ги издава. Обичам ви. Хей! Аз па не те обичам. Салтиме. О, с Матего ли бе? Лошо, дай. Да, изкарахме заедно, наистина. Бяхме като брат и сестра, бяхме страшно близки, ти много добре го помниш. Всичко, което ни се е случвало заедно, аз работя с страшно много брандове. Винаги съм те препоръчвал, винаги съм давал мило и драго ти да получаваш това, което знам, че заслужаваш, защото си вършила нещата си както трябва и аз до ден днешен, дори бранда, в който работиш в момента, аз съм те препоръчал и съм казал, давайте хора с две ръце, взимайте я, защото тя ще свърши работата добре. Въпреки всичко, ти решаваш. Хора, аз не мога. Аз съм вложил 2 месеца. Хора, аз не мога. Как точно намерих това видео да реагирам, бе? Как, бе? Боже миличке. Аз поудявам, хора, разбирате ли? Аз не мога прочитат. Айде. В него по такъв грозен и манипулативен начин да се опиташ да настройваш хора посредством някакво видео, което си е чиста проба манипулация. Хора, не вярвайте на това нещо никакъв случай. В никакъв случай. Каквато и да ви се струва светица в момента, Лина, заради тази жертва, която изигра с нощи във видеото, в никакъв случай не вярвайте на нещо такова, защото абсолютно всичко има две страни. Всичко е двустранно. Не сте слушали другата гледна точка наистина, за да може да се случи дори конфликт, да може да се случи, има две страни. И е хубаво да слушате и другата гледна точка, защото по този начин, качено, нощ преди, ние да извадим нещо, в което сме дали целият си труд. Хора, малко скифвам то, че ми издразни. Хора, преминахме на тази. Тя ще замълчи, за да не се разправя с толкова пошли неща. Аз пък от друга страна съм човек, който обича да си изказва мнението и затова... И тази сега, хора, ще я слушаме и после ще си кажем много хубаво мнение за тази. Айде да видим. Правя това видео. Да, ще вървя по хронология на това, което чух и видях. И започвам с това, че първоначално Лина намесва Боби, снимането на вампирите от Норич. Това са си техни неща, за хонорари, за работи. Защо не знам защо Боби е намесен в
това нещо, което е с цел да изясни някакви отношения между Лили и Лина и да отговори на въпроса защо тя не участва в Русалки. Какво общо имат вампирите от Норич, че ти не участваш в Русалки? Както и да е. Относно участието и в Русалки и за това, че на нея са се обадили и си казали, виж какво, махаме те, не ни кефиш, няма да участваш в Русалки. Познавайки Лилия Рачкова, знам, че тя никога не би направила такова нещо. Лилия е изключително деликатен и възпитан човек. Ами, ако гледаш държанието на Лили, мисля, че тя не е много възпитан човек. Не знам ти какво мислиш, приятелка и си, Айса. Не мога да разбера какво става. Просто не знам. Вие може би не я познавате някой от вас извън социалните мрежи, но тя наистина е един от... Аз много добре си я знам коя е Лили. Исках в този живот дори да не я знаех. Разбирате ли? Това го искаш. Но не може. най-добрите и деликатни хора, които аз познавам. И винаги е много внимателна в изказа си и в подхода си към хората. Мога обаче аз да кажа нещо, на което съм свидетел, и то е, че продуцентите на филма Русалки ни бяха поканили на премиера на техен филм. И на тази премиера ние трябваше да се видим с тях за първи път, да се запознаем. Даже имахме специален аутфит, всички бяхме облечени или в бяло, или в черно, трябваше да си изберем. Гледахме да се представим по най-добрия начин, разбира се. И всъщност за нас това събитие... Аз, миличка, не съм била бяло и черно, защото, разбира се, аз не съм участвала в този филм. Поне, че Лина го е направила да не участва в този филм. Браво! Браво на Линчо, че не участва в този филм. Той сигурно е някакъв странен. Не знам. И не съм го гледала този филм. И няма да го гледам. Беше много важно, защото предстоеше с тези хора да снимаме филм и си беше емоционално. Тогава Лили малко по-рано направи една Viber група на русалките, в която ние всички си пишем. И тя попита тогава, да каза ни просто, моля ви, потвърдете ми, за да знам със сигурност кои ще бъдат там. И тогава Лина беше първата, която потвърди. Обаче, когато се състоя премиерата, всички чакахме Лина да дойде и Лина не се появи. Без обяснение, без съобщение, без нищо. Тя просто не се появи на премиерата. Все пак тя беше русалка и беше редно да се появи, защото играе главна роля. Да, обаче това не се случи и Лили тогава доста се притесни, защото пак казвам, че това беше първа среща с продуцентите. И даже така ми каза, аз сега какво да правя, тя не се появи, те се да ти питат за нея, супер неудобно се получи. Наистина, тя тогава беше в много неудобно положение. След което последваха още няколко ситуации, които бяха червени флагове и най-вероятно Лили и Иван са взели решение, че е по-добре да отстранят Лина, ако няма да се заеме сериозно с проекта Русалки, което смятам, че е най-нормалното нещо. Може и да бъркам в хронологията, но пак казвам, обяснявам нещата, които съм чула. Относно случая, в който снимахме вампирите от Норич, в Лили и... Хора. Просто разбирате вие, че аз не мога просто да гледам такива хора, които... Не знам и аз какви са тези хора. Не знам. Аз не мога да разбера какви са. Не мога. Нея нямаше. Да, нея наистина я нямаше. Тя беше на процедура. Но тогава тя на мене лично ми каза: Мило, аз нямам снимки, на процедура съм, отивай в нас, снимайте си, правете си всичко. И ние бяхме там. Всъщност всички бяхме в Лили Иван, без Лили Иван. Нямаше никакъв проблем. Лина също беше там, всички се държаха страхотно с нея. Тогава аз, между другото, я попитах
защо не е дошла на премиерата на продуцентите. И тя, знаете ли какво ми отговори? Защото трябваше да снимам видеа с приятелки. Мисля, че това говори достатъчно. Ама чакай малко. За разлика от тебе, поне си има приятелки, Лина. А ти самата, мила, руса. По принцип, ти нямаш приятелка, тя си има приятелки, затова излиза с приятелки. Хората, които не живеят в София, като Дария Овчарова, Боби, дойдоха от Пловдив, за да присъстват на тази премиера и да се запознаят с продуцентите, но Лина трябваше да снима видеа с приятелки. Дали даже беше дошла с мъжа си, с детенцето си. Но явно за Лина това нещо е било някаква пречка. Относно паркирането и това, че е правена забележка, аз вчера и написах коментар, който тя изтри, че не само на нея е правена забележка, а на абсолютно всички ни, които сме с коли, ни е правена забележка и Лили ни е молила как... О, миличка моя душица, не знаех, че и на вас са ви правили забележки, защото сте били с коли. Иван, да не спираме в двора под блока им, защото съседите се сърдят. Лина, това не е лично отношение към теб. И на мен ми е правена забележка, и на Боби, и на всеки един, който е с кола. Темата Ева. И това... Добре, тази я спирам, че много стане дълго видеото, така че отиваме натам. Хора, продължаваме с друг човек. Каква е тази? Хора, каква е тази грозна? Каква е тази грозна патица? Каква е тази грозна патица? Моля ви, замъкнете я от екрана. Видеа за нас точно един ден преди да излезне епизода. Благодаря за което ще има още хора при нас. Страхотна си. Номер 3. Абсурдно е да казваш, че Лили, човека, който е мега добър, аз не познавам по-добър човек, дори лекичко наивен. Ами не, като цяло тя не е добра, тя е много лоша с Лина, тя се държи абсолютно грозно с нея, патицо. Абсурдно е да казваш, че Лили върти интриги, говори за гърба на някой. Лина, стига. И последното нещо, което ще кажа. Ами Лина си е права, това, че ти защитаваш Лили, не означава, че Лина да спре да говори за Лили. Така ли е? Да, така е. Че ние вече повече от месец заснемаме и сериала, и филма. Аз не съм видяла от никого лошо отношение, говорене зад гърба. Това означава, че Лили добре е изкоренила плевела. Спечели награди с Милка. Еми хора, това беше. Аз бях Алекс Аутмен. Чао!